Ако вярвате, че въображението е най-силната магия, останете с мен. Днес ще ви отведа в свят, в който училищният автобус е теглен от прозрачен дракон, децата могат да се превръщат в различни същества, а всяка сянка може да скрие тайна. Готови ли сте да открием заедно мистерията на забранената книга? Хайде да потегляме! Глава 1. Училището за чудати създания. Теодор винаги е знаел, че не е обикновено дете. Още когато беше малък, майка му, вещица с кротки очи и глас като песен, му разказваше, че на 7-я му рожден ден ще бъде записан в училище, където децата не просто учат математика и четене, а се упражняват в магия и въображение. Баща му, който носеше странната титла Темпус Пугнатор или, както го наричаха на шега, времебоец, владееше силата да ускорява или забавя времето. От него Теодор наследи усещането, че светът може да тече по различен начин, ако знаеш как да го усетиш. И ето, че денят дойде. Училищната колесница, теглена от прозрачен дракон, чието люспи блестяха като стъкло, спря пред вратата им. Вътре вече седяха най-различни деца. Едни с уши на елфи, други с крила, трети обикновени на пръв поглед, но с тайни сили. Училището за чудати създания беше построено в сърцето на гората. Стените му бяха от книги, а коридорите се променяха според това на къде тръгнеш. Ако мислиш за приключение, те отвеждаха в тренировъчна зала. Ако мислиш за знание, в библиотека, където книгите шепнеха сами. Теодор бързо намери приятели. Анабела, която можеше да се превръща в бухъл, леприкона Фил с вечно скрит джоб злато и Мира, момиче еднорог, чието рог светеше, когато някой лъже. Животът беше изпълнен с чудеса, но още в първите дни Теодор усети, че в училището има тайна. Глава 2. Книгата с забранените заклинания. Една нощ, когато луната блестеше през високите прозорци, Теодор и приятелите му се промъкнаха в библиотеката. Там, скрита на най-горния рафт, стоеше огромна книга, окована с вериги. На корицата пишеше заклинания, които не бива да бъдат произнасяни. Но веригите бяха разбити, а когато я отвориха, вътре липсваше страница. От страниците се издигаха сенки, тънки като дим, но живи. Те шепнеха и оплитаха умовете, карайки децата да чувстват студ и сънливост. Някой е взел забранено заклинание, прошепна Анабела, и ако го използва, училището ще бъде в опасност. От тази нощ започнаха странностите. Сенките в коридорите се удължаваха, прозрачното тяло на дракона почерняваше, а част от съучениците им започнаха да заспиват посред ден. Теодор знаеше, трябва да намерят липсващата страница и да открият кой стои зад това. Глава 3. Загадката на сенките. На сутринта откриха първата улика. В коридора към библиотеката Теодор намери парче пергамент, напоено с магия на сън. Значи някой иска да приспи всички, заключи той. Втората улика ги чакаше в градината. Прекършена магическа пръчица, скрита под дървото с говорещите плодове. Дървото прошепна: собственикът търси сила, която не му принадлежи. Сенките ги подмамиха към старата зала с огледала. Там отраженията оживяха, ядосани, зли копия на самите тях. Теодор трябваше да използва силата на времебоеца, забавяйки отражението си, за да помогне на приятелите си да избягат. Някой ни спира нарочно, каза Фил. Но кой? Отговорът дойде в подземието. В цепнатина между камъните Теодор откри бележник. На последната страница пишеше: искам да бъда най-силният. Никой не ме забелязва. Ако сенките ми помогнат, ще видят кой съм. Всички разбраха. Това не беше дело на велик злодей, а на самотен съученик. Събраха уликите и ги занесоха в библиотеката.
Когато ги положиха върху книгата, сенките се сляха в едно и разкриха виновника. Малко момче от класа им, което винаги седеше най-отзад, самотно и тъжно. Не исках да навредя, плачеше то, само исках да ме видят. Теодор не го обвини. Вместо това протегна ръка. Вече те виждаме. Силата не е в сенките, а в това да имаш приятели, които вярват в теб. Книгата с забранените заклинания се затвори с трясък. Драконът отново заблестя прозрачен. Дървото запя весела песен, а сенките се стопиха. И тогава Теодор разбра най-важното. Истинската магия не е в заклинанията, а в смелостта да избереш доброто и да подадеш ръка на някого, който има нужда от теб.